Ние сме група с Прима. Надявам се да наспрете много бързо. От Шумен сме. Така наречения град на мечтите. Знаете ли защо е град на мечтите? Защото всички мечтаят рано или късно да са махнати оттам. Аз съм се взела една доста солидна група, която днеска заедно напуснахме нашия любим град и дойдохме в друг прекрасен български град. Ето ги са доста шумни. По-шумни може да бъдете. Не. Сега почваме. За разлика от много благодаря на предната група,